конкурса участваха 143 млади творци с 175 творби в направления литературно творчество, изобразително изкуство, приложно изкуство и фотография. От отличените 49 деца бяха присъдени 12 първи, 12 втори и 10 трети места, както и 15 поощрителни награди. Нещата, които получаваме, независимо в какво направление, са просто качествени, на това е на което държим много. Както винаги, жюрито се подбира от специалисти за отделните раздели, абсолютно безпристрастно, хора, които не са пряко работещи в сферата на образованието, така че да не бъдат пристрастни към едно или друго училище, така че мисля, че и този път се получи добре. Конкурсът е включен в общинската програма за закрила на деца с изявени дарби, а учениците, класирани на призови места, ще получат и еднократно финансово стимулиране във вид на стипендия. Тези деца могат да кандидатстват за стипендии по общинската програма за закрила на даровите деца и го правят, и аз се радвам, че е така, защото обикновено така остава малко страни грижата на общината. В случай обаче много стриктно спазваме всички условия и изисквания, защото знам го от първо лице, защото аз съм също в комисията. Конкурсът се провежда за 14-та поредна година и има за цел да стимулира развитието на детското въображение, фантазия и творчество. Той дава възможност за изява на учениците в избрана от тях област, чрез която да изразят своите желания, надежди и мечти, свързани с детството и мястото, където живеят.